Много често моят приятел Асен Димитров, който е тук долу, той много често казва, че печалбата се прави на входа на сделката, което има за цел да обясни, че много е важно при каква цена ще успеете да договорите този имот, за да може максимално да увеличите шанса от евентуална печалба. И точно за това хората, които успяват под някаква форма, дали имат просто по-голям рисков толеранс, дали имат много голяма сума пари, съответно могат процент от нея да финансират по тази схема, или са направили много добри договори, влезли са в много добри съдружия, за да могат да защитят тази сума юридически. Просто те влизат в такъв тип сделки, за да успеят да спечелят на първо място от входа и на второ място от прогреса на цената, както го наричат капиталовата печалба, от растежа на цената.